Колеги, днес искам да представя на вашето внимание оптимизация при работа с амбалаж. Вече повече от година, успешно и безпроблемно работи в голям и натоварен обект, доработката за работа с амбалаж в SCLAD.Pro. Сега искам да ви запозная в няколко стъпки, с начина на работа и функционалността, която предлага. Първо обаче трябва да уточня, че това е допълнителна разработка, която няма стандартно в SCLAD.Pro. Имплементирана е допълнително към конкретната база данни и е разработен индивидуален документ за продажба с амбалаж. Как работи всичко това? Стандартната технология за работа с амбалаж е чрез консигнации. Някои клиенти ползват този начин, но чрез новата технология, процесът по издаване на консигнация е значително улеснен. Създаваме амбалажна стока, като в тип на стоката избираме, че това е амбалаж. Важно, продажната цена трябва да е 0,00 лева. И така. При създаване на продажба към клиент, на който ще даваме амбалаж, директно в документа маркираме и амбалажа. Стойността на продажбата не се променя, защото амбалажа е с нулева продажна цена. При запис на операцията, автоматично всички амбалажни стоки ще се трансформират в консигнация към конкретния клиент. Има алгоритъм, който ще промени продажната цена на амбалажа в новосъздадената консигнация. В индивидуалния търговски документ ще се появи допълнителна таблица с номер и дата на консигнацията за амбалажа. В тази таблица ще се показват всички амбалажни стоки, които се водят при клиента, старо и ново количество, количество от текущия документ и празно поле за вписване на количеството на върнатия амбалаж. Всички, които се интересуват от тази доработка, можете да се свържете с мен. Благодаря за вниманието.